бангаранга. В момента, който чух песента и си казах, тази песен ще спечели. Изобщо не съм изненадан, че е на финал. Аз друго не съм очаквал. Близки, които са пряко свързани с този артистичен бранш. Най-различни изпълнители, на които преди 10 години съм казал моето лично мнение, че за да спечелим този формат Евровизия, Дара трябва да изпее песента. И от чудо! Това се случва сега. И песента е такъв бенгър, че се слуша още дълги години след конкурса. И между другото, последния близо един месец съм се заринал в куп неща. Местихме офис, това ми е новото студио, между другото. Не съм качвал видео от толкова много време и за да го направя в този напрегнат месец, в тая напрегната седмица, в която имам 20 тона работа, 500 000 срещи. Утре и в други ден имам 2 сватби. В този напрегнат ден, 9:30 вечерта, аз още не съм стръгнал от офиса. Нами сигурно вече е попълнила документите за развод. Значи трябва нещо много сериозно да ми е бръкнало в газа. Отварям мръсния Фейсбук Кенеф и за пореден път се удивявам какви невероятни пастюризирани и изпържени мозъци съществуват в нашето общество. Хора, които откровенно и активно работят против България. Имаш брутална песен, брутална изпълнителка. И освен, че пее невероятно танцува на кикдаун. Излиза с балета на сцената, взривява всичко. Невероятна хореография, декор заснето в реално време. Декора се върти, хвърчат танци, столове, ръце, крака. Цял свят се възхищава на този ентусиазъм, този талант, тази енергия. Отваря сурат тефтера и гледаш как мазни лелички и чичковци са си навряли мускалите в пояса и са тръгнали да продават мурафеците пред хората. Завряни глави в задници изливат какви ли не повърни по адрес на чудесно изглеждащата, чудесно пеещата и чудесно танцуващата Дара и нейната песен. О, неразумни юроде! Поради що си влязал ти във Фейсбук? Псевдопатриотичен, псевдорелигиозен, неграмотен, тъп, мързелив, цирей! Мъж там, мъж! И ви казвам отрепки. Дара ще спечели. Даже имах възможността да я го кажа лично. И когато тази песен спечели, искам ти, неудачнико с хемороиди от седение пред Фейсбук, да си станеш от задника и да вземеш една метла, да я закрепиш някакси изправена по средата на стаята, да се качиш на гардероба и да скочиш от него с отворен гъс към дръжката, така че тя да ти се забие, да ти излезе през гърлото и повече никога да не говориш такива глупости. Тогава ще разбереш какво е бангаранга. Успех, Дара. Убий ги. И много ти се моля спечели, защото иначе ще ми е много тъпо след това видео. Айде, прибирам се.